В духа на предстоящите коледни и новогодишни празници, Медицинския университет Варна предлага на вашето внимание новия си концептуален календар за 2018 година. Календарът е дело на малък творчески екип, зареден с много въображение и ентусиазъм и подкрепен от няколко запалени за идеята студенти от Варненския медицински университет. Това е календара на Медицинския университет за 2018 година, който създадахме с много голямо желание и с много голям ентусиазъм. Беше истинско предизвикателство за нас да направим такъв концептуален календар, но мисля, че се справихме добре. Изключително щастливи сме, че историята беше представена по толкова уникален начин. Експонатите, които са заснети, тук са част от експозицията на музея по история на медицината Варна. Можете да закупите календара от книжарниците на Медицинския университет Варна и Варненската университетска болница Света Марина.